Издавахме албума, направихме някакви концерти, подгряхме Limp Bizkit, много важен момент да подчертая, те идваха тук, с конкурса кандидатстваше, изпращаше с песен. Ние записахме 4 песни, така както на репетиция, без никаква обработка, сурово и без очакването да ни изберат. Те пък взеха, че се спряха на нас. Те идваха с сапорт банди. Имаше една група Манга. Ама кой ги избра? Самите Limp Bizkit ли си избраха? Не знам дали точно самите Limp Bizkit или някакви хора, които... По принцип, това е дразен, защото в българските промоутери, че слагат техните хора да подгряват, без значение дали се връзват с хедлайнера. Много дразен това. Според мен ние се доближахме доста тогава. Абсолютно, това ти казвам, когато идва някаква група, ти просто като видиш каталога на българските групи и знаеш измежду кои 3 са най-подходящите, а не оная 8-та, дето просто са твои хора и те ще бъдат. Първо концертът трябваше да бъде на стадион Академик. Последствие го преместиха в зала Фестивална, мисля, да не се бъркам, да не бива не. Така, отидохме, направихме един лайн чек, не саундчек, така само да набързичко, нали, без да чуваме много какво става. После изляхме, значи, когато ние изкочихме на сцената, отпред имаше 9000 човека, да право си глътна граматиката, пребледнях като платно. Но всичко това беше за 10 свете към тебе, за 10 секунди изчезна и като набрахме инерция, стана жестоко. Много съм доволен как се получиха нещата.